Сега каним на сцената двама инструменталисти, учител и ученик. Те се включиха с пиесата Следобедно слънце, но днес ще представят нещо друго, което са подбрали. Представителите на Националното музикално училище Любомир Пипков тук в столицата. Виждате Велича Лушев, преподавател, и Данко Пиларски. Какво ще представите? Добре сте дошли. Велича Лушев, един от младите, надеждни аранжори, тамбуристи и инструменталисти на България. Ще чуем Галено хоро на Теодосий Спасов. Специален поздрав и към Теодосий Спасов в този момент и към всички вас, зрителите и слушателите. Силни апоризменти за тези млади тамбуристи. Представители на Национално музикално училище тук в столицата.